Просторни къщи с двор в затворен комплекс в зелен район до София, сред природа и тишина. Предлагаме за продажба модерни къщи с РЗП от 600 до 900 квадратни метра и собствени дворове от 900 до 1300 квадратни метра в новия затворен комплекс. Комплексът предлага съвременен начин на живот, съчетаващ комфорт, стил и близост до природата. Комплексът е обграден от гора, в непосредствена близост до екопътеки, езеро и чист въздух целогодишно. Това е място, където денят започва с песен на птици и завършва с залез зад планината. Открийте ексклузивни оферти, които не са достъпни в публичните обяви. Ние знаем, че най-добрите предложения на пазара се реализират бързо и не достигат до широка публичност. Бъдете сред първите, които получават информация за нови оферти. Свържете се с нас на посочените контакти.